Днес ще разгледаме какво апостол Павел пише в Римляни 8 глава. Защо ще разгледаме тези думи? Надявам се, чрез тези думи ние всички да получим една друга представа за Бог и как Той гледа към нас. И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Пише в 31 стих на Римляни 8 глава. Тук Павел казва, че Бог всъщност е за нас, Той е на наша страна. В нито една ситуация на твоя и моя живот, Бог не е срещу теб и мен, а Той е за теб. Той иска във всяка ситуация да ти помогне, да те облегчи. Във всяка ситуация Той иска и купне ти да имаш мир в сърцето. Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Знаеш ли, че Исус беше най-скъпото нещо, което небето можеше да даде? Щом Исус дойде на тази земя, как няма Бог да ни даде и всичко друго? Кой ще обвини Божите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Бог е този, който ни оправдава. Даже Библията казва, че Той, че Господ е нашата праведност. Кой е онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли? Който умря, а при това и беше възкресен от мъртвите. Който е от ясната страна на Бога и който ходатайства за нас. Библията казва, че сега Исус, след като е умрял и възкръснал, Той се възнесе на небето. Сега Той, Исус, е жив и седи дясно на Отца си и ходатайства за нас. Той се моли за теб и мен да бъдем спасени. Кой ще ни отличи? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръп ли или утеснение? Гонение или глад? Голота, беда или меч? В каквато и ситуация да си знае, Исус е лично до теб, защото Той е казал: и ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Защото, както е писано, убивани сме заради теб цял ден, смятани сме като овце за клане. Не, във всичко това ставаме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Значи Павел казва, сравнява трудните ситуации в живота, че все едно ние сме убивани и сме заклани като овце. А всъщност какво казва след това? Това не са, само изглежда тези ситуации, че са лоши. Но всъщност казва, не, във всичко това ставаме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Няколко стиха преди това, в 28 стих се казва, но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. И след това Павел пише, понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое и да било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Нищо не може да те отдели от Бог. Но едно нещо може. Ако ти кажеш не, ако ти отхвърлиш Божията любов, това е единственото нещо. Ти си единствената причина, ако няма да бъдеш спасен. Не искаш ли ти сега да приемеш Христос Исус като личен спасител, да отвориш Словото Му и да се запознаеш с Него? Бих те посъветвал да го направиш, защото Бог Отец, Бог Исус и Святия Дух работят за твоето спасение. В Исаия са написани много интересни думи. В Исаия 44 глава
Там пише: помни това, Якове и Израилю, в стих 21. Защото си ми слуга, аз те създадох, мой слуга си, Израилю, няма да бъдеш забравен от мен. Изличих като гъста мъгла престъпленията ти и като облак греховете ти. Върни се при мен, защото аз те изкупих. Кога за последно си видял мъгла? Може би живееш в един град или пък някъде на село, където има много мъгла, всяка сутрин. Как преминава мъглата? Както я виждаш, че е там, след половин час не е вече там. Точно така Исус ни прощава греховете. Когато ние погледнем към Него, Той ни ги прощава и ние стоим пред Него все, но никога не сме съгрешавали. Ако правим това ден за ден, час за час, ние ще израстваме в Него и ще Му се доверяваме повече и повече. И като облак греховете ти, както един облак преминава на небето и се изменя, точно така греховете просто Исус ги изличава. Върни се при мен, защото аз те изкупих. Каквато и да ситуация да си, ти можеш сега да се върнеш при Исус. Да паднеш на колене и да му кажеш: аз се греших, прости ми. Благодаря ти, че сега ти ми прощаваш греховете. Няма нужда да чувстваш, че нещо се променя. Исус казва: който вярва, ще има вечен живот. Който вярва, има вечен живот. Вярата и чувствата са толкова отдалечени едно от друг, както е изтока от запада. Те нямат нищо общо един с друг. Когато ние помолим Исус да ни прости греховете, може да вярваме, че Той ги е простил. И че всъщност Той ни подарява в същия миг Неговият характер. И след това Исус ни казва: стани и не съгрешавай вече. Когато Той ни е простил греховете, Той желае ние да вървим по един по-добър път. По един път, в който ние ще сме по-свободни. По един път, по който ще сме много по-голямо благословени на другите. Той не иска ние да съгрешаваме вече. Той иска ние да изпълняваме Неговия закон, който е любов. Да обичаме другия. Да обичаме хората около нас, да се грижим за тяхното добро. Предай си сега животът на Исус. Тогава ти ще намериш най-голямата свобода и мир, която може да съществува. Амин.